Здравейте на всички, казвам се Георги Казанджиев. Треньор съм в Too Sport for Life. Занимавам се с силова и кондиционна подготовка. Дойдох на курса с така големи очаквания. Те определено се оправдаха. Имаше много добра теоретична презентация по времето на целия курс. Хубавото на курса е, че не беше само теоретичен, но и практически. Имаше редуване на теоретични модули в сферата на спорта за високи постижения. Основно беше модул 5 периодизация, което беше доста важно и нещо, без което никой треньор не може. Също така, много задълбочено беше застъпено технологии, новите технологии в спорта. В съвременното общество няма как да се работи без технологии, GPS системи, както и други бяха практически приложени вътре в самата зала. Много е хубаво, че домакините от RX Infinity Box предложиха залата, която е изцяло оборудвана за целите на този семинар. Така че много съм доволен. Антонио е супер. Препоръчвам го и на други хора и очаквам с нетърпение неговото идване отново за модулите от 1 до 4, на които нямах възможност да присъствам по време на предната.